Защо се страхуваме, когато започваме да се занимаваме с нещо ново? Случвало ли ви се да се страхувате, когато сте изправени пред нов проект, начинание, смяна на работата или като цяло пред ново направление в живота? Чувстваме се по този начин не само защото си представяме най-лошото стечение на обстоятелствата. Мозъкът ни функционира така, че възприема всяка новост за опасност. Неговата функция е да ни защитава, което включва и всичко ново, което предприемаме. Той се чувства най-добре в комфортната зона. Именно за това има примери на толкова много хора, които избират да останат в токсични отношения или като цяло да не се развиват в различни направления на своя живот, защото не успяват да прескочат този праг. Познанието как функционира мозъкът ни дава осъзнатост и ни помага да вземаме решения, без да му позволяваме той да ни саботира, когато е необходимо да действаме.